Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Джулс, а в днешното видео ще ви покажа някои нови придобивки и също така ще ви покажа как организирам багажа си за пътуване. Искаше ми се това видео да го направя само с нови придобивки, но тъй като съм ви споменавала неведнъж, се опитвам максимално да огранича пазаруването на нови безмислени неща. Затова нещата са много малко новите, някои стари и някакъв микс, да видим какво ще се получи. Първото нещо, с което ще започна, мисля, че не съм го показвала в YouTube, може и да съм, наистина не си спомням, но това ще бъде нещото, с което ще пътувам към Сандански. Това е ето този сет от Анцук в долната част, доста широки крачоли с леки цепки от двете страни на крачолите, с бюстие, което е късичко кроп-топче. Надявам се времето да е хубаво и да мога да се разхождам само така, но ако е малко по-студено, със сигурност ще си облека и ето това. Умишлено не съм се гримирала за видеото, тъй като тези неща все пак отиват след малко в куфара. И ако се бях гримирала с фондю ден, всичко ще стане в фондю ден. Затова съм без грим. Така. Ето така изглежда вече и с свитчера. Худи, не знам, свитчер, май. Връхна блузка. Много ми е удобно. Много е мекичък сета. Купувала съм го от Remix. Всичките неща бяха чисто нови с етикета. Купувала съм ги, може би, преди месец-два. Не си спомням. Ако успея да намеря нещо подобно в Remix, всъщност не знам, може да разгледате. Всичките и трите части са на Nike. Ако искате, може да влезете в Remix. Много е удобно. Отбелязате си неща, които са само чисто нови с етикета. Ако искате да потърсите нещо подобно, отбелязате си Nike и търсите. Има много приятни неща и този сет е един от тях. Следващия сет, който съм си приготвила, той ми е за вечерта. Предишния беше за през деня, този ми е за вечерта. Като този туалет, този вид, сигурно съм ви го показвала в друго видео. Ризата ми е от Zara, подничето също е от Zara, панталона е от Stradivarius. И съм си взела един пуловер, който също е от Stradivarius. Да, също от Stradivarius. Ако времето е подходящо и е топло, там го дават 18 градуса през деня, но вечер не знам до колко градуса ще стигне точно. Ако е приятно и вечерта да ходя така, ще си остана така. Ако не, ще си облека ето този пуловер и също става много добра комбинация. Я чакайте. Да го облека да видим как точно стои, защото вече съм забравила, този сет не съм го носила от много време. Ето така, мисля, че е доста подходящ туалет, който да е удобен, с който мога хем да тичам по фарис, хем да изглеждам малко по-елегантно и със сигурност да ми е топличко и удобно за вечеря. Преди седмица-две ви попитах в Инстаграм дали имате код от About You или сте чули някой друг да има код от About You, защото исках да си поръчам ето този анцук. Той е на Adidas, горнище и долнище. Долнището е доста широко, с копчета по цялата дължина на краката. Ето тук има две много интересни копчета. Чакайте само да разкопчая. Ето така и става елек. Може да го оставите само като елек, може да си го носите и като горнище. Съчетала съм го с едно късо бюстие, което е с къс ръкав. Бяло, изчистено. Гледах в About You дали има нещо отново на Adidas да го съчетая с него. Нищо не ми грабна окото, това си го имам отдавна, така че реших да си сложа него. Бели маратонки, син анцук. Анцукът е страхотен. Разгледайте, ще ви го оставя също долу в описание, мисля, че все още го има. Но не си го поръчайте в никакъв случай на редовната цена, защото хич не е ефтина. Чакайте да пуснат някакво намаление или от About You, или да имате някакъв код за отстъпка. Аз финално си го поръчах с намалението от About You, защото беше с 20% отстъпка или 25%. Да, с 25% отстъпка беше от сайта на About You. А кода, който имах, беше от Тея Минкова, той беше само за 15%, затова изчаках още малко и си го поръчах. XS размер е моят размер в About You, не знам който от вас сте поръчвали, когато си правите регистрация в сайта, си въвеждате изцяло вашите мерки. От About You ми написаха, че съм за S размер на този комплект, но аз си поръчах XS и съм много доволна, че си поръчах XS.
Не знам колко вижда, долнището е доста широко и свободно, а пък на S не знам вече как ще да ми стои. Много готино с този анцук е, поне на мен ми направи много интересно впечатление, че ципът е с магнит. И просто слагате магнита и закопчавате. И това е. Това ще им бъде ежедневната визия за... Показах ви за петък през деня, показах ви за събота вечер, за петък вечерта. Това ще ми бъде за събота през деня. Сега да видим какво ще облека в събота вечерта. В събота вечерта реших да бъда с сако, което е букле, доста дебело и много топли. Отдолу съм с бяла изчистена тениска, с тези тъмносини дънки, които си ги поръчах от Сара Шейдън. Мисля, че се казваше сайта, правила съм отделно видео за този сайт и за нещата, които поръчах от там. С бели кецове сложих и един бежев колан, който ми е на Пинко. Много интересен. Стар ми е, не ми е съвсем нов. Мисля, не знам дали съм го показала в видео. Със сигурност и с този аутфит ще ми бъде много удобно за вечерта и ще ми бъде топ с това сако. Добре, показах ви туалетите. Туалет, с който ще пътувам утре, в петък. С който ще бъда в петък на вечеря. С който ще бъда в събота през деня. Сега ви показвам този, който ще бъда в събота вечерта. Сега ще ви покажа един костюм, който ще бъда в неделя, но неделя общо взето ще гледам да изкарам целия ден с него, защото утре е Великден и е рождения ден на Фарис. Неделя е Великден и както най-вероятно голяма част от вас знаят, е и рождения ден на Фарис. Затова реших да си облека нещо цветно, свежо, елегантно, но и удобно. И затова се спрях на този костюм от Зара, от сако и панталон. Панталонът е доста широк и удобен. Много, много, много хубав костюм. Наистина, страхотен костюм. Цветът му е много хубав, много приятно розово. Не знам, влюбена съм. Просто съм влюбена в този костюм. Него със сигурност го има все още в Зара, защото мисля, че го купих преди 2-3 седмици. И ако успея да го открия, ще ви оставя вече линк долу в описанието. Но костюмът просто е страхотен. Разгледайте го. 10 точки за тази визия от мен. През цялото време дали чувахте пералнята и сушилната, спрях сушилната, пералнята няма как да я спра, защото все пак ми трябва някои неща. Надявам се да не ви дразни много. И вече сме понеделник. Днес се прибираме към София. Реших да си сложа тази тениска с мече. Нея съм е взимала от Гомес, от детската серия. Тези тениски с мечета винаги ги поръчвам от Гомес и винаги ги поръчвам от детската серия. Цената им е една идея по-ниска, а и на мен винаги ми стават като размер. Реших да си сложа същите дънки, с които бях в събота вечерта. Надявам се да не ги изцапам в събота вечерта и да мога да ги сложа и днес понеделник. Със същия колан просто смених обувките. И мисля, че ще ми бъде и удобно за пътуване, а пък и ако направим някоя друга разходка в понеделник, също ще ми е удобно този туалет. Абсолютно винаги съчетавам така багажа си, абсолютно винаги си подреждам по дни, по излизания, къде ще ходим, какво ще правим, винаги си подреждам дрехите. Никога не взимам просто хаотично дрехи и там да решавам на място какво ще обличам. Винаги си подреждам абсолютно всички сетове, с обувки, с чанта или с каквото и да го. Така или иначе, сега ще бъдем с Фарис, чантата, която ще ползвам през цялото време ще бъде някоя детска раничка. Няма да взимам допълнителна дамска чанта, изобщо няма да ми е нужна. Единственото нещо, което допълнително ще взема към всичките тези аутфити, ще бъде едно яке. Сега ще ви го покажа. Ето го и якето на марката Miss Pap. Каквото и да рече това, нямам никаква представа. Отново си го взех от сайта на Remix. Отново беше чисто ново с етикета. Ето така изглежда якето. В размер L е якето, но на мен ми харесва как ми стои така. Стои доста оверсайз и много-много ми допада как ми стои. Със сигурност всичките неща, които съм взела, всички дрехи, якето ще мога да го нося. Единствено, може би, когато съм в събота вечерта с тези дънки и сакото, няма да е много подходящо. Но пък в крайна сметка ние ще бъдем на вечеря в ресторант, така че мога от колата директно в ресторанта и няма да ми е студено. Но ако има нужда за през деня или за вечерта да сложа яке, единственото яке, което ще взема, ще бъде ето това. Както и казах, тоя оверсайз е, виждате колко ми е широко. Има огромна, огромна качулка, която когато вали дъжд пази, в долната част може да се стеснява и да стане като бомбър. Бомбър, мисля, че така се казва, не съм сигурна. Има си две джобчета отстрани. Тук има връзки на качулката, които аз ги прибирам от вътрешната страна, защото ме дразнят. Цип, копчета, но аз
За момента, защото времето е по-приятно навън, винаги го нося леко разкопчано, малко по-раздърпано. Ето по този начин. Това са всички неща, които исках да ви покажа за днешното видео. Абсолютно винаги, как пак се повтарям, където и да тръгнем, аз така си организирам багажа. Както организирам така моя багаж, така организирам и багажа на Фарис. Абсолютно винаги му слагам сетчета за определените излизания и определените места, където трябва да посещаваме. Да, на него винаги му взимам резервни дрехи, защото той е дете и винаги може да се намокри, накапе, нацапа и каквото и да било. Аз рядко се цапам и капя, но сега да не се зарича много, че не се знае сега точно какво ще се получи. Но това е. Остават ми сега да се събера малко козметика, малко гримове, въпреки че не съм сигурна дали изобщо ще им бъдат необходими. Да сложим по един бански, защото се надявам да успеем да посетим и басейна, въпреки че е външен, но е топъл. И това е. Благодаря ви, че останахте до края и на това видео. Със сигурност ще направя влог от Сандански и ще кача няколко дни по-късно. Чао и до скоро! И не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми.